Да, тук ще се карахме. В Свайлбард и ние ще бъдем на такава сауна. Един дюнер беше 30 лева. Не можем да излезем от летището. В момента е 7:40 и аз първото, което е се успах. Второто, което е закъснявам. За капак на всичко, тук ще разбирам, че Норвегия не е в Евросъюза. Няма да мога да говоря и да имам интернет, защото в плана ми не е включен за извън Евросъюза. Пристигнахме на летището. Между другото се оказа фалшива тревога, че е извън Евросъюза, защото се оказа, че е в, как се казваше, Европейска икономическа зона. Да, и се оказа, че интернета ми и минутите ми си въжат там, но аз вече си купих от едно приложение, така че се прецаках. Реално е много празно, няма почти никой. Пламена ще дойде вечерта в Осло, ще се срещнем там и тя ще лети от тук, между другото, но просто тя е с куфър, защото след това отива към Австралия и се наложи да си вземе самолетен билет за авиокомпания, където не се налага да плаща за допълнително за багаж, а ние пък сме с Ryanair, така че ще се срещнем в Осло вечерта. Минахме за 5 минути багажното. Сега любимото ми време от всеки полет. Димитър се оплаква, защото не си взел очила, а вчера си купи нови очила и сега ще ослепее на Северния полюс. Всеки път слагам слънцезащита на летището, защото ако се сложа вкъщи, няма да е ефективна, когато вече отида на полета. А Димитър твърди, че човек няма нужда от слънцезащита, когато е на полет. Твърди, че няма как лъчите да влизат вътре. Ако е облачно, няма никакво значение. Ние сме много тъжни, защото тук ще разбрахме, че в Свайлбард на 1 март, когато отиваме ние, ще има почти 100% облачност цял ден, което означава, че нямаме почти никакъв шанс да видим северно сияние. Сега чакаме на гейта и първо имаме прикачване в Краков, така че ще да полетим до Краков, оттам имаме престой известно време и след това отиваме към Осло и се очаква да кацнем към 3:10. Надявам се да няма забавения с полетите. Изтеглила съм си Ана Каренина, така че имам какво да чета на полета. За съжаление съм болна, а отиваме на студено. Полета ни малко закъснява. Трябваше пред 4 минути да сме излетели, но да се надяваме, че всичко ще е наред с следващия, защото имаме час и 20 минути да се прикачим и да няма ревящи бебета около нас. Аз слязох първо от самолета и сега чакам Димитър. Иначе беше много интересно, защото бях най-отпред пред стюардесите, които бяха на село и през всяко време се говореха и обсъждаха колко са мързеливи българите и как ако продължат да работят с българи, вече само ще казват не. Да, тук ще се скарахме, защото Димитър ми казваше, че трябва да отидем към едно място, в което пише трансфер, таботните ми. А то се оказа, че не е на там, а има много малко време. И мисля, сме на трети гейт и той е нагоре, така че се качваме, но май го намерихме реално. Всичко е наред. Имаме 20 минути, да носи 20 минути да го открием. Трябва да ме слушаме. Трябва да минаваме още една проверка на багажа, за да стане бързо. И между другото поспах поне 40 минути, така че сега съм свежа също така. Качваме се на самолета в Крачев и ще отиваме към Осло. Тук е много слънчево. Димитър ми отстъпи да седна до прозореца. На него му се е паднало до прозореца. А и случайно са ни се паднали да сме един до друг. Съжаление. Да. Това просто че едно ти съжаляваш. Ти съжаляваш ли? Не, ти съжаляваш. Паш подай да брана. 5 минути сме се качили, даже няма и 5 минути в самолета, да се оплача. Не е проблема. Да, бе. Не е проблема. Ето прозорец. Ще се видим в
кацнахме в Осло. Ето, посрещани с мъгла и сняг. Трябва да намерим как да стигнем до центъра. Как съм успела да се сплета косата толкова зле. Имахме малко проблем с купуването на билети към града и се сблъскахме с цените в Норвегия. Сега ще излезем и ще търсим откъде трябва да си хванем влак. Пламена вече се е качила на нейния самолет от София до Сърбия, защото тя има прикачване в Сърбия. И след няколко часа ще е и тя при нас. Не можем да излезем от летището. И даже имаше още едно момче, което се опитваше да излезе и просто не може. Влязохме, колко яко! Влязохме някъде, където пише Point of No Return и общо взето тези парфюми. Кратка спирка за парфюми. Продължаваме към изхода. Продължаваме да се опитваме да намерим изхода. А вече сме си купили билети с някакъв час реално. И трябва да бързаме. Да, че ние трябва да бързаме. Правихме се. Всичко е наред. Излязохме и даже беше room hall, има и други хора в другите стаи. След това влизаме в нашето легло. Даже си имаме бюро и това е такова на Apple. Прозорец с готина гледка. Ето ме мен. И отгоре, забележете, е леглото на Пламена. Много екстремно. Ето. Отиваме да ядем. Не ядохме. Един дюнер беше 30 лева. Така че със сигурност по принцип в Норвегия е скъпо, но тук цените са още по-надвити. Хот-дог. Най-скъпият хот-дог в света. 3 евро и 50 цента за хот-дог от 7 Фикс. Димитър тук ще си взе дюнер за 30 лева. Сега вървим по някаква известна улица. И в един момент ще стигнем до норвежкия парламент, после до театъра и накрая до някакъв Royal Palace. Стигнахме до парламента, който е наистина много красив. Реално супер много ми харесва Осло. Аз се бях подготвила изобщо да не ми хареса, защото Пламена ми беше казала, че ни е харесало. И бяхме гледали някакви други клипчета на хора, на които не им е харесало и казва, че е много скучно и няма какво да се прави. Но наистина просто си личи вниманието към детайла, много е чисто, сградите са супер поддържани. Нали, това е столицата и в центъра. Не знам дали навсякъде е така, но въпреки високите цени, определено си заслужава посещението. Хора, намерихме парзалка! Вижте това печага. Лей! Прилича на Майкъл Джаксън. Пробвайте! За контента. Ето го Димитър. Сега ще се пребие. Ето го. Хлъзга ли се? Ще да подкарам, не е равно. Еха! Вау! Димитър! Тръгвам между другото с маратонки да ходи на Северния полюс. Аз съм с такива. Отметнахме и театъра от нещата и сега продължаваме към The Royal Palace. Библиотека, факултет по музика и факултет по право. И The Royal Palace. В момента е 2 градуса. Реално, окей, половин час разходка на 2 градуса, докато се приберем, а Пламена все още няма, а вече 8 без 20. Ето Пламена.
забравих вчера да апдейтна, че е дошла, но е тя дойде. Забравя да съм причка. Yeah, because you put the code in. Ако се мъча и да си облача куфара вчера вечерта. О, милата! Сега отиваме към Norwegian Museum of Culture, защото са много културни. Да. Ето малко факти за Норвежкия музей на културната история. Той е един от най-старите и големи открити музеи. Основният акцент е включва 160 исторически сгради, като дървената църква Гол от 1200 година. 25 лева на човек дадохме за дневен билет за 24 часа за градския транспорт. И е само за една зона, реално. Ама то една зона, ма е цяло осмо, така че да, така че окей. Не е окей. Трябва да се възползваме на матч сега. Да, няма да вървим днес. Цял ден ще се возим. И между другото проверихме каква е средната заплата в Норвегия. Буквално е около 5500 американски долара. Така че цените са оправдани. Знаеш, ще спомена, защото сме студентки, бяха по 25 лева, на Дмитър беше 35, така че да. Я пробвай, давай. Yay! Какво ще стане, ако те оставим? Окей. И така става. Аз почваме с някакъв ексибишън от 1600 до 1914. Чендавана има Европа, Африка, Америка, Азия. Крипи. Да, Локи дава секта вайб. Аз виждам чара му. Да, това е Airbnb. Това ми е, да, това ми е. Нашето Airbnb тази година. Buildings that have stood somewhere else in the country, been disassembled, moved in pieces, and then reassembled here on location. Случайно хванахме тура в 12, без да знаем, че има такъв. Просто излязохме в толкова. Не, ние знаехме. Да, това всичко беше планирано, да. Тур гайда ни каза, че от 12 години работи на това място. Майки! О, малка дебела майка! We have a bit of a warding prayer. It says, Gud bevare for skade og fare, hus og jord, gods og gard, folk og fe, alt hva her i navnet Jesu. Amen. It says, God protect against damage and danger, house and earth, holdings and farm, people and cattle, all what here is in the name Jesus. Amen. Тази къща реално е била построена от доста заможно семейство за времето си, което е имало дъщеря и е била построена с целта след това да се ползва за сватба, за предместта за сватба, като в единия край са инициалите на съпруга и в другия край са нейните инициали. И в принцип по това време жените не са имали право да притежават нещо, след като не умрат всички мъже се регистрират. Но прави впечатление, че там, където се намира камината в къщата, акрос мината, се е водило, че главата на семейството се носи, главният член. А там се намират инициалите на жената. Тази църква е била построена през 1214 година, но тъй като по това време не се смятали за толкова ценни, по-голямата част от тях са били унищожени и тогава са решили, че все пак трябва да запазят някоя и са запазили точно тази през 1800 и някоя се е купили, но отвън не е изглеждала точно така, както изглежда в момента, доста по-семпо е била. Вътре е запазена такава, каквато е била. Usually the connotation is like struggling through a disease, struggling through a sickness. This is on the women's side of the church. You have reason to believe the saints here, or the main saint at least, may have been a woman saint. Много ентусиазиран за работата си човека, така че ако идвате тук ви препоръчвам да сте с тургайд, с този човек, който 12 години е тургайд. Рано влиза ли са?
Ние се стоплихме малко и сега отиваме към последното нещо за разглеждане в този музей и след това ще ходим да ядем. Много е студено навън. Даже готвят в момента вътре. Дали? Май да. It was used for Christmas or weddings, like big occasions, because this is like a lactose type of bread. This contains sugar and butter and buttermilk. Тук се прави хляб и наистина правят хляб. И може да си купиш хляб като едно парченце 40 крони. Но предполагам, че не приемат плащания с карта. Ние, за съжаление, нямаме крони, така че ще трябва да пропуснем. А реално сме много гладни. Много ми е гадно, че не си взех хлебче, обаче да, нямаме крони, а не приемат плащане с карта, като нямаш норвежки банков акаунт. Как ли викаме това? Нямам идея. А, така ли? Ами аз така съм виждал. Хайде, викни го. Мене направи много брутална снимка. Много кози. Много кози, да. Какво за обувките ти? Да, на Димитър разимите обувки. Ами добре, аз мога да мина с моите обувки, мога да си позволя. Имам бензиностанция! Нашия скромен обяд. Аз реших да си сложа 4 различни соса, за да ги пробвам. Взехме си от 7-Eleven, така да е. Само аз си взех, защото е 8 лева. Какво? Изглежда знам. Гадно ли е? Еми не е чак гадна, ама Е неприятно. 8 лева не е. за 8 лева не си заслужава, да. И всичко това там са сауни, а в Свалбард и ние ще бъдем на такава сауна. Така че Утре. и нас ни очаква това Stay утре. tuned. Точно, да, утре. А между другото, бисквитата не беше толкова зле. И по мен е опита. Да, беше окей. Не беше. А и реално беше... Не беше ли окей? Ни за 8 лева не. Еми, защото беше някаква тежка, реално беше наяждаща. Не похали. Ето я и операта. Прословутата опера, да. На която може би ще се качим някъде отгоре. Ти каза, че може да се качваме? Можем, а те са зло. А, окей, значи няма да се качваме отгоре. Сега се намираме в някакъв много готин квартал, за който дойдохме специално. Който просто има цветни къщички, но реално са много сладки. Те мисля, че си жилищни, смисъл май си живеят хора. Да. Много са сладки. Сигурно има и Airbnb-та. Да, ето тук може да надникнем вътре. Тук сме на хората двора и не можем да излезнем. А не ни се връща. Добре, дайте да се върнем, айде. Иначе стълбичките са много сладки. Между другото, в този квартал, където сме, има 1000 черкви. Буквално има една тук, една се вижда там. Нагоре имаше още една, по-нагоре видях, че има още една. Тук има и там далечината също се вижда. Сега отиваме към някаква странна мача. Този зътелен квартал, в който сме в момента. Който изглежда мега рандъм и много странно как ще има мача тук. Това е някакъв брутален караоке бар, който... И да ти има жена, която те гледа. Ето забранено ли е да снимам? Няма много. Намерихме мачата, май. Намери ли я? Ето я. Димитър реши, че ще си вземе мача. Сигурна съм, че няма да му хареса, но нищо, нека пробва. Ето я мачата на Димитър, е толкова мачата, е студено. И е с, какво казва? Като капучино с... Мляко от крава. О, с мляко от крава. Няма мляко. О, верно, да, нашата е с кокос и е студена. И е медиум. И беше 8 евро. Ето я там я прави да. Добре, пием матча. Е готино. Да, на мен ми харесва. Да, косата в мачета. Не напомена кръпчолите. Сега скачихме на трамвая за точно 2 спирки за 3 минути, защото сме си платили за дневен пас и няма как да се възползваме. Да. И се прибираме за сега и може би няма да излизаме днес. А утре тръгваме за Свалбард, така че
ще се видим най-вероятно в Саупарк. Чао!